Здравейте, браточки, аз съм Франки, той днес ще снимаме на Minecraft Skywars. И както виждате имам нов скин, нека да си махне на металото, защото мега много го мразя. И скачаме в водата и да започваме игричката, без да се бавим. Ще играем 5 или не знам колкото реша, толкова. Ще играем раундове. Гласуваме за чест, за искам даун. Вземам си Китай без да ме види. Аз защо взех ли го? Да. Той го маша сега. Както виждате, тук има един чест, но мисля, че никой не го знае. Не могат да го знаят това, че не чак толкова. Ами ето. Бързо. Блокове, отивам да го килна. Умирай! Не стана. Дай още един път. Не можах. Ето беше съвсем ниче. Сега. Тук мисля, че пък трябва да се вземе. Не. Не го слух. Но съм тъп. Пак има отнятявайте ми. Така. Зотната. Не, той няма знам. Ако не знаете, Stone меча в този Skywars е най-силния. Не, няма хубави. Хайде ми. Като за мен, които ще са ми полезни. Това нещо ме плаши така. Това е мега яко. Много ще ги сложа. Ние сме човека оп. Така да се каже. Така, две. Сега на къде? Колко души сме? Мага. Но съм малко е. То е мощно. Обаче пак ще отидем. Плиз. Умирай! Кой беше това? Не! Сериозно ли? Скачай. Днеска нещо да съм добър. Чест. Пак гласувахме. Поне за чест гласувахме. Тук просто на лайтъм дават и мога да ги обираме веднъж. Така. Така. Опс. Така. Стол меч няма да ми излезе. Ако мислите, че Iron меч е по-силен от Diamond, те са наравно. Сега. Стол меч. Блокове. Ете. Че това бяха всичките части. Сега сме в Улдъма, което е яко. Го слагаме на второ място. Така, брадата ще оставим, не трябва. Не съм добър с брада. Отиваме при ония там. Това го целя. Не! Тапалиана. По-късно
обещавам ви, че ще има клип на Egg Wars в Minecraft. Защото отдавна не съм снимал. Благодаря за тия 23 абоната, които за мен са много. Тут съм нов. Аре. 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 За ако си взех кит. Топ. Между другото, аз мразя хакери. Ужасно мразя хакери. Ако срещна такъв някъде в улицата, ще го смачка. Първото така. Да. Тия два честа да ми го крият. Оу! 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 Къде тук? Оу! Не чакам сега, обаче перлите ми харесват. Така. Не, нямаме. Мисля, че чух нещо. Обаче не съм чул. Аз по-добре да ще силя моста волна. Да, окей. Сега. Накъде. Имаме си перли. Да, ще го убием. Ще го убием. Но целихме. О! Мисля, че някой се опитва да иде към нас. Имаме си перли. Браво, аплодисменти. Окей, просто по-тежко. Сега накъде? Накъде? Не! Стол исках да сложа и много съм прост. Днеска съм много прост. Ще вода нямам. Да. Не взех. Да проведем частите. Ола. Което ми харесва. Омага. Сега накъде? От двама. Искам поне един уин. Ако победя, спирам клипа. Мисля, че го тяхнем да там. Джеронимо! Yes. Перла. На мене ми трябва панталон. Ама панталон намерих. Окей, сега видях. Така. Сме готови. Готови сме. Тап на вълка. Не бой се, Франклин, не бой се. Не бой се, Франклин. Сте забелязали, имам нов скин, както казах в началото на група. Като свършвам клипа, пак ще го покажа. Оу. Плашиш ме. Човече. О, той е мега. Той оставане на второ и той на трето. Кой си ти, бе? Пич. Уин. И това беше, хора. Надявам се да сте харесали клипчето. По-късно, както казах, ще има епизодче на Egg Wars. И ще се видим в следващите епизодче. Ето ме го скина. И чао.